Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем PC Building Simulator. Това е игра, в която реално си изгубяваме компютър. От тук ще може да се научите горе долу как да си изгубявате компютъра. Естествено, камерите мисля, че не са включени, но горе долу как да си го подредите. Не горе долу, точно. Играта е яка, понеже хем образователна, хем мен това ми е приятно да го правя. Освен това има кариер мод, който обаче все още не е готов, понеже играта е демо. Но ние ще си започнем туториала, който не е никакъв туториал, реално трябва сами да се научите, защото нищо не ви показват. Тук има и to change project, само че не става нищо, когато го цъкам. С тия два бутона може да си въртите ето това нещо. Така че да ви удобно. Това ви е шопа, но шопа мога да го отваряте и с I копчето, така че по-лесничко. Така да започваме, естествено стендовчетата първо да сложим, ето така дум-дум-дум да ги набумкаме. След което да инсталираме мадърборда. Дувца. Ето го. За жалост имате сал по един вид, което е малко тъпичко. Добре, да отворим слота за процесора, ако някой не знае какво е това. Да го сложим, има само един процесор, някакъв си дъми. След което... Опа, чайте! Стой! Ами той така май ще мога да се нанесе. Да, термалната паста. Сток кулера. Боум. Тук трябва да закрепим. По принцип трябва това да се натисне. За да штракне. Само не знам защо парите не ми се намалят, като би трябвало да се намалят. Явно всичко ми е безплатно в началото. Така. След което да започнем с рампамета. Защо обаче не би дава да я сложа? What? Damn. Нещо не съм сложил като хората или? Cases cooling simple fan. Аха, ето тук може да се инсталира той. Трябва ли? Добре. Ще сложа хард дисковете. Мале, колко мога да наблъскам? О, мечта! Мечта! Просто толкова много хардове. Искам и аз, но няма кинти. Така. DDR3-ката, само че не знам защо не иска да се сложи. Така, процесори, графичната карта може да сложим. То няма значение. Тук даже две видеокарти ще сложим. О, изглежда яко. Така. Simple Fan, къде друга не може да сложим? Да, ето тук. Няма DZ. Колкото повече охлаждане, толкова по-добре самия компютър. Power Supply 500 ватово. Така, слагаме го. Cool. То може да го видите как изглежда. Тази кутия е твърде малка. Реално, ако махна тая видеокарта, само че не знам в момента как да я махна, ще изглежда доста по-празна. И реално, ако можех да ви покажа сега с камерата да завъртя към моя компютър, изглежда по абсолютно същия начин. Даже аз си мислех подобна кутия да си купувам, но се отказах. Така, какво друго? Кулинг, добре, къде друга да може да сложим такова вентилаторче? Моя компютър има и отгоре вентилатори. Тук обаче не виждам къде друга да мога да сложа. А, от това отпреде. Той моето е с така мрежичка, ама не е толкова прозрача чак. DVD мога да сложа. Чеца. Защо обаче не ми дава да го сложа? Би трябва ето тук да се слага. Back panel. Ето така го слагаме. След което... Добре, само не знам защо не ми дава да сложа тъпата рампа, бе. Ами просто не съм ги цъкнал, демо. Може би затова не ми е дал. До сега, я да видим. Добре. Оф, ама то... Гледайте как е направено. Добре. Ами сложихме всичко. Сега да ви дообясна някои неща, ако не знаете. Тук отзад това място, ако се чуете, защото така кутията е издадена като буклук направо. Това е за да може да си наблъскате кабелите ето от тук. Реално на някои компютри е по-трудно, като например на моя, защото захранването като е по-голямо такова и кабелът е по-огромен. И основният кабел, който минава там е някакъв ей такъв и много трудно го наблъсках, но все пак успях. Освен това е тук ви се вкарва главния кабел, който е от захранването към самото дъно. Ето там си свързвате кабела от захранването към процесора, след което си свързвате и захранването към видеокартата, към отделните хард дискове и съответно ако имате SSD. Други какви кабели, от тук ще си прекарате кабелите, които са от самата кутия към дъното, то тук са ви написани. Реално няма как да объркате, когато сгубявате компютъра. Естествено имате някакъв там кабел мога да обърнете, защото то е със светове и аз така сгавих веднъж, просто съм объркал цветовете, не съм видял.
Друго какво? Няма какво да объркате по самото охлаждане, понеже то си е написано на самото дъно къде да го мушкате. И да, това е общо взето сгубяването на компютъра. Не е никак сложно, а именно доста елементарно. Ако го практикувате често, просто ще ви стане една елементарна работа. Другото, което сега, какво забравихме, нищо май не остана. Тука панелчето трябва да сложим. Би трябвало да го има, да, сайт панел. Само, а не, това от тази страна, добре. Фронт, то го пише, фронт, после сайт, ами се тая. Така, готово. Само защо тук липсва това нещо. What? What the fuck? Ами аз наблъсках абсолютно всичко, защо обаче това го няма? Вау. Аха, ето го. Ковъра. Ама чайца, откъде се пуска тая бракма? И той е ковър, защо така? Ау, добре. Би трябвало да има сега начин. Кабели. Откъде може да си взема кабели? Я. Няма ли как да го тествам този компютър сега, бе? Така хубаво го сгубих. Обаче искам и да го тествам. Игрята се направи май твърде проста. Там. Айо шилда, който се слага ето тук отзад. Мога да сложим, но... Тук като гледаме сложено. Или поне не ми дава да го сложа. Това нещо трябва да седи тук, ама... Да. Играта като гледам... не е... Никак добре направена. Изпуснали са важни подробности. И ще е интересно, ако са добавили и кабели. Освен това, ако може да се тества компютъра, щеше да е също много яко. Но като за демо версия мога да кажа, че играта си я бива. Идеята е яка, понеже така ще мога да практикувате, както казах, и след това реално да си изгубявате компютъра без да ви е страх. Естествено, тук не пипате с пръсти и когато го правите с ръце е доста по-трудно, защото аз поне много лесно се изнервям, когато бочето ми избяга или изпуснах си едно боче някъде в кутията и така не го намерих. Май след това го засмуках с прахосмукачката, не съм много сигурен. Но за такива неща трябва да се внимава и често казано, като си го правите често, както казах, накрая вече си свиквате и не ви прави впечатление. Еми, пичове, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се играта да ви е харесала. Ако така мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и дори че гледахте. Бай-бай!